Историко-етнографският комплекс Прабългарско селище в Анагория е единственият по рода си действащ музей на открито страната. Комплексът е копия на прабългарски боен стан от 6-8 век и включва дървени защитни стени с бойни кули, обзаведени юрти, действащи занаечийски работилници, възстановени старинни костюми, въоръжение, битови предмети и обзавеждане. Оформен е площад с капище, ханска и шамански юрти, стрелбище и трибуна за зрителите. Предстои изграждането на втори етап от комплекса, който ще пресъздаде максимално автентична обстановката в първата българска столица от 8 век. На посетителите се предлагат екскурзоводска беседа, посещение на юртите и занаечийския център, стрелба с лък, информационна дипляна и множество сувенири, копия на старинни предмети.